Здравейте, приятели! Току-що се върнахме с дядо Шадо от кратка разходка. Двигателят е още топъл и ще точим маслото му. Подлагам тук едно картонче да не цапаме. Слагам една стъклена купа точно под пробката и започвам да развивам с 6 грам 17. Трябва да внимаваме, защото маслото е доста горещо. До него. Хопа! Чудесно! За да изтече по-бързо, развиваме и капачката за наливане. Върху нея се намира и щеката за измерване на нивото. Свърза се с мен един зрител на канала, който си е купил същата Honda Shadow VT 1186 година и неговата явно не е такава. Може би предният собственик я е счупил, загубил. Ето така изглежда оригинална капачка с щека, мерителна щека на Honda Shadow 86 година. Тук има едно уребряване, за да се задържи маслото и да може да се отчете минималната и максималната стойност. Именно нея ще използваме, когато напълня отново двигателя с масло и напълним след това филтъра, да преценим колко трябва да долеем. Маслото се изтече, капят последни капки. Време е да връщам пробката. Разбира се, забърсваме от това, което потече и завиваме. Не се стяга много, за да може да се развие лесно следващия път. А това, което може да направите с старото масло, е да го изпиете. Шегувам се, разбира се. Може да проверите ето така с пръсти, дали в него има стружки, дали има твърди частици. По този начин ще се ориентирате за здравето на двигателя. В случая е много приятно напипане. Топличко, без никакви стружки и никакви бокуци. Този двигател е в чудесно състояние. Премествам за малко купата с маслото, а картончето подпъхвам тук, защото идва време за смяна на масления филтър. Тази година имам инструмент, няма да се мъча като миналата. Все пак трябва да го разбия. Стягаме и развиваме. Колко по-лесно става нещата с инструмент. Да. Развиваме още малко. Плъзва. Развивам. Това вече ни трябва. Тук влиза отдолу и развиваме до край. Ето как изглежда стария филтър, пари мъничко, а ето как изглежда новия VT 1100C. Махаме това предпазно целофанче. Сега ще ви кажа и за една голяма глупост, която съм чувал. Има хора, които пълнят масления филтър с масло преди да го монтират. Пичове, не знам откъде сте го чули това нещо, може би е било валидно преди 50 години, но в днешно време никой не пълни филтър. И как си представяте точно, че маслото, което вкарате вътре, няма да изтече докато завиете филтъра? На повечето коли и мотоциклети то е по този начин, хоризонтално. А даже има някои модели, които е така отгоре. Ще го напълните и цялото масло ще изтече. Пълно е глупост. Единственото, което се прави, е така лекичко с старото масълце, да намокрите гарнитурката. Това го пише и в инструкциите на всеки един филтър. След като го омазните по този начин, по-лесно ще го развиете, след като приключи пробега и искате да го смените. Аз сега този го завивам на мястото. Филтър не се стяга с нищо друго, освен на ръка.
Махам леко купата да ми пречи, тя вече ми трябва и притягам лекичко колкото мога. След това ще ми помогне да го развия. Готов съм за наливането на новото масло. Имам и половин бутилка от миналия път, която ще сложа първо. Не рекламирам никой, това масло съм си го купил със собствени пари, просто смятам, че е качествено. Трета и може би последна бутилка. Този двигател събира около 3,5 литра. Четвъртата може и да не я отварям, ще видим как ще дойде нивото. А сигурно забелязахте, че сипвам малко по-гъсто масълце, 15В50. Чувал съм от майсторите, че по-старите машини им трябва по-гъсто масълце, защото с времето са се поразхлабили и ако им сипете по-рядко, почват да тракат, да го горят, а не се кефят особено. Затова 15В50. А доколко си спомням по спецификация, тази Honda може 10 V40 за по-студено време, 15V50 е чудесно за лятото. Опа, чакай да се полее. Сега приключихме. Сега да видим докъде е тук пощеката. Завивам до край. Развивам до край. Естествено няма как да не е до край. И гледам. Малко е препълнено дори. Но това е защото все още филтър е празен. А как се пълни филтър? Ето така. Това му е достатъчно. Изчакваме да се постече малко, да поизстине двигателя. Бъркам с щеката и меря. Точно до горе. Това е добре. И от тук нататък каране. Обещавам ти тази година да те карам повече. На вас, драги зрители, пожелавам приятен ден, довиждане и до нови срещи. Нещо много важно да си запиша на колко мили смених маслото. 39 000 и почти 200. Следваща смяна след 6000 мили.